с местна авиокомпания Malaysian Airlines, но се смени с някакъв друг оператор, който се казва Firefly, така че сега ще оценим и вътрешните полети на Малайзия. Как са? За сега сме с много добри впечатления, защото ние сме с много повече багаж, колкото е позволено и никой нищо не ни каза на този етап, така че сме много доволни. Вече минахме абсолютно всички проверки и сега отиваме да се качваме в самолета. Има доста място за краката. Има джобче. Има си тук да си пуснете както си трябва. И е готино, че имате някакви брошури да си разглеждате, които сега ще видим. Георги вече я подхвана. Дадоха ни фъстъци. Имаме фъстъци, имаме някакви бисквитки ли са това? Да. Бисквитки ни дадоха малки водички. Самолетът е супер и може да си зареждате и телефона. 10 Ryanair и Wizz Air опасни да ядат. 10 от 10 за Firefly.